Поех президентството като законно избран държавен глава, със съгласието на всички политически сили. Виждам своята мисия единствено в преуспяването на демократична България. Никога не съм мислил за друго, освен за добруването на държавата и народа ни. Мисля, че на 10 ноември 1989 година изпълних своя граждански дълг. До окончателното им отиване от нашата страна. Господин Младенов по този малко странен начин депозира своята оставка пред Великото си съв, град Велико Търново, в университета Свети Свети Кирил и Методий. Да бъде свободен, ще избере. Мигове. Имаше моменти, когато студентите бяха подлагани на психически и други атаки. Имаше хора, които бяха заинтересувани